Натоварен съм с много приятната задача от името на началника на Централно военно окръжие и от името на началника на военно окръжие Хасково да ви представя тази грамота във връзка с 140 години от създаването на военните окръжия и във връзка с изключително доброто взаимодействие между органите на Министерство на отбраната и органите по отбранително-авиационната подготовка в община Димитровград. Благодаря.